Здравейте, потребители от VBOX и YouTube. Днес с Killer Knight ще правим дуели. Това сервърът WoW го казвам още един път, преди беше. Има само един тест за проми. В следващия епизод ще ходим на Battleground и той ще е по-дълъг от предишните. По 1-2 часа. Не чак толкова. Да. Да е реален. Чак. Изчак. Добре, ама ти се бъфваш. Ама карай, аре. Ого, поле. Ого, това много... Абе, как се казваш тази магия, ки те придърпва и така? Сега ще кажа, ако те доклик грам за... Значи, Dead Grip. Камак. Чакайте, некъв ми пише. Некъв Калипун, брат, некъв Калипун ми пише на лично. Вика, тука ли си? Да, ще им дуя така. Ама дай сега се биеме истински. Реално. Чакай, не съм те мисля. Ай. Къде отиде, бе? Имаш урок. Далеко от теб. Факинг. Добре съм си знал магиите си още. Къде си, бе? Майка ти. Мръсник. Браво. Ай, пробваме един път. Айде да пробваме един път за Battleground. Някой горе и другия път иначе. Пробвай. Другия път ще почнем епизода направо в Battleground, не в... да чакаме така. Направо влизам и почваме клип. Да, ще би реален. Чай ми се заради добре заради. Заради се още. Чакай, 101 минута, да ми появят и излизане. Аха, така не е честно! Не, ще ми мрат всичките. Мърсник. Браво. Машина. Това е късмет да работя, защото играя в поне от една седмица само. Не съм задобрел толкова, ама все пак малко съм задобрел, нали? Да, малко. Йо, виж го то сквицай си. Бе. О май гад. Ама то... Забравяйте от Силвъра, много е хубав. World Template сайт. IP-то, това е World Template, ще сложим отдолу IP-то, сайта, всичко се регнете. И може да подсъкаме заедно и да снимаме заедно, който иска, разбира се. Добре. Това беше. Утре...
Клипът утре ще е много по-дълъг. Ще има Battleground и всичко много яко. Дуели пак ще правим много и се забавляваме. И И довиждане. сигурно, ако не се надаскал приятелите ми, и те ще участват в клипа. До скоро.